Седнахме в мола да ядем. И си напълнихме чиниите с всякакви работи. И сега правим тест на всичко възможно. Взех си да покажа 2 коли. Тази е без захар. Тази е без захар и без кофеин, която виждам за първи път. И ще я пробвам. Много добре. Топ кадър. Взех си сол. Мерих пълнозърнесто хлебче. Това са някакви пръчки. Грозини или там, нещо такова. Маруля. Маслини. Много са хубави. Топ. Одобрявам. Е мега вкусно. Салатата от Цезари, тя е много добра. Нашето съседчко е 10 от 10. Пробвам хлябчето. Не е сухо, не е меко. Много е вкусно. Пробвам някаква странна паста. Не знам с какво е. Много е сурова. О, да! Моля ви са. Моля ви са. В Неапол да отидем. Аз пуснах инсулин, от преди това имам още повече. В момента 9. Още се пуска допълнително. Да. Какво се случи? Видях, че има десерти. И си взех, значи това е пица, а това са американски палачинки. Сега ще пробвам всичко и остана да пробвам и колите, нали, сравнение да направя. Много яко. Не гледайте, че кринжвам тотално. Чакай се. Що са разпути? Ма те са като сурови. Да. Ма това не съм сигурна да ще го взема. Много са хубави. Как ма? Одобрявам. Да, има такива работи.
някакви Еклер. топки. Декорацията от мама. И сега да пробваме сладката пица, която изглежда невероятно. Ами, ако трябва да съм честна, не ми харесва много. И да я поедеш. Ще бъда аз съм рекордьорка на Гинес за най-бързо ядене. Аз сядам, изяждам всичко за 2 минути и ставам и си тръгвам. И вкъщи съм по същия начин. Това какво е? Това са гризини. Остави си ги за после. Така, това са някакви китайски... Не са китайски. Китайски гризини обикновени. Ама приличат на някакви такива 90-тарски от 90-те. Особено с тия жени, момиченца. Солета бе. Много е странно. Така, сега. Сравнение между кола без захар и кола без захар и без кофеин. Кола без захар и кофеин. Значи, на пръв мирис еднакви са. Добре. Чакай. Не мога да го усетя. Има нещо различно, ама не знам. Тази е малко по-разгазирана. Не знам. Не го виждам. Но със сигурност и двете много ми харесват. Сега, ако ги смеся... Айде, полукофеинова с 25% кофеин. По-късно, не знам кога ще снимам, ама сега със сигурност няма да снимам повече. Един нормален. Чао!